Здравейте, прекрасни и много слънчеви хора! Когато човек съжалява, той живее в миналото. Миналото обаче е въпрос на тълкуване, обаче съжалението от своя страна отнема огромно количество енергия. Точно за това съм се постарала да така синтезирам 5 много важни подхода, как да не съжаляваш за нищо тогава, когато усещаш, че нещо не си направил както трябва. Да, има и такива моменти в живота, моменти в които човек стъпва на криво, моменти в които човек никак не харесва себе си в дадена ситуация или дадена ситуация, която е около него. Има наистина много такива моменти в живота. Но умението да продължим напред, умението да не позволяваме на това съжаление за стари неща да ни отнеме радостта от момента, радостта от това, което се случва сега, умението да не позволим на съжалението да отвори една голяма дупка в сърцето, от която да започне да изтича хубавата, здрава и положителна енергия, която има в нас, ето това е нещо, за което ще си говорим днес, нещо, което смятам, че е изключително ценно. Аз лично съм човек, който много харесвам хора, които казват, че каквото и да се е случило в живота им, през каквото и да са преминали в живота си, те не съжаляват за никакви свои действия, решения и подходи към нещата, които са опитали да направят. Аз самата съм един такъв човек. Аз съм човек, който като че ли съм се научила да поемам пълна отговорност за онова, което правя и съответно онова, което следва от всяко действие, което правя. Защото помниш ли, всеки от нас има правото да взима каквито поиска решения и действия за живота си. Но той няма право, няма как да промени последствията от всичко това, което се случва. И казват, че мъдростта всъщност е умението преди да постъпиш по определен начин, вече да си предвидил какви ще бъдат последствията от това твое действие. Ето това е нещото, което истински вярвам, че ще те открие в точния момент. На първо място, това, което правя аз и поради която причина аз почти никога не съжалявам за нещо в живота си, това е факта, че винаги правя най-доброто, на което съм способна към този даден конкретен момент и към тази дадена конкретна ситуация. Това е нещо, което съм си изработила в годините, защото чувствителните хора обикновенно предъвкват стари неща, стари преживявания, стари постъпки, стари изказвания много-много дълго време и това наистина има силата да отрови голяма част от настоящия момент. Така че във всеки един момент аз наистина давам най-доброто от себе си. Аз съм човек, който никога не встъпва в някакво действие, ако не може да даде най-доброто от себе си или по-скоро, ако не съм сигурна, че мога да дам най-доброто от себе си в някаква конкретна ситуация, ако е възможно по-скоро и отлагам, оттеглям се за момента, до момента в който ще бъда в пълната кондиция, така че да наистина да дам най-доброто. И в последствие, когато се връщам назад в миналото, дори когато има някакви неща, които не ми харесват чак толкова много, не съм достатъчно доволна към това, което се е случило, аз винаги се задавам следният въпрос. В тази ситуация и към този момент, успях ли да дам най-доброто от себе си? Спрямо мястото, в което съм се намирала, спрямо ситуацията, в която съм била поставена, спрямо личната еволюция, докъдето съм била достигнала. И ако отговорът е да, ако аз на себе си си отговоря с да, ако си кажа да, може би това не беше най-доброто стечение на обстоятелствата, но в тези обстоятелства аз успях да направя най-доброто, на което съм способна. Ето това е достатъчно за мен. Дори само това е достатъчно за мен, за да наистина да ми отпадне това чувство за съжаление за някакви стари моменти. Прекрасно и слънчево същество. Миналото, то наистина вече не е част от живота ни. И най-важното нещо, миналото е въпрос на тълкуване. Можеш да се връщаш в минали неща
и да ги тълкуваш като някакъв вид провал, като някакъв вид, което ще ти донесе изключително неудовлетвореност, но можеш да се връщаш в миналото със съвсем друга нагласа и със съвсем друга енергия, да вземеш най-доброто от онова, което си могъл да направиш тогава. Тогава може би си имал грешка, но тази грешка ще бъде нещото, което ще ти помогне да продължиш напред, да се получиш от нея и да не я повтаряш. Така че на първо място онова, което на мен винаги много ми е помагало и което така в годините съм успяла да се изработя, за да имам този дълбок вътрешен мир. Винаги знам, че съм направила във всеки един момент най-доброто, на което съм била способна към онзи момент тогава и спрямо онези обстоятелства тогава. Второ нещо, което смятам, че наистина е изключително важно, опитвай. От срещите си с наистина хиляди хора, които виждам по семинари, ретрити, на практиките ни по йога и медитация, винаги съм забелязала, че хората по-скоро не съжаляват за стари грешки, които са направили в миналото, тъй като че ли повече съжаляват за неща, които не са дръзнали да опитат. Винаги там остава най-голямата доза съжаление. Онова, което никога не си дръзнал да направиш. Онова, за което никога не ти е стигнал куража и смелостта, за да можеш да се хвърлиш и да го предприемеш. Разбира се, тук не става въпрос за това, че трябва всичко, което мине покрай нас, ние да го хващаме и да го пробваме и да го опитваме. Въобще нямам това предвид, но когато усетиш силен импулс, когато усещаш, че нещо истински дълбоко те вълнува, истински дълбоко те вдъхновява, истински дълбоко кара сърцето ти да трепти, опитай. Дори да се провалиш, дори да паднеш, макар че когато ти тръгнеш да встъпваш в нещо ново от позицията на високочастотната вибрация, вероятността да паднеш не е голяма. Но дори да паднеш, това ще бъде още един прекрасен научен урок, който ти ще си взел по пътя на живота. Защото ние учим много от уроците, учим много от грешките, учим много от падането, учим много от нещата, които не са ни се получили точно по идеалния начин, по който ни се иска. Така че опитвай. Страха да не опиташ е изключително важен, защото той е онзи предпазен механизъм, който не ти позволява да взимаш и да се впускаш навсякъде и във всичко. Но когато усетиш, че нещо те вълнува повече време, по-дълго време кара сърцето ти да трепти, дори само мисълта за това нещо, опитай. Няма нищо лошо в това да опиташ, защото повече прекършени сърца има от това, че хората не са опитали никога, че не са дали никога шанс на тази идея, на този проект или на тази връзка или на това взаимодействие, отколкото хора, които съжаляват за нещо, което са направили в миналото си. Наистина смятам, че това е умението да погледнеш моментната ситуация, която малко те съмнява, да я погледнеш от гледна точка на бъдещето. И сега ще ти кажа как да направиш това. Трето много важно, наистина ключово нещо. Когато погледнеш ситуацията, за която съжаляваш, особено ако тя се е случила сега, в близкото време, иди мислено една година напред и си кажи, дали след една година това нещо, което ме тързае в момента и което ме кара да бъда изпълнен с чувство за съжаление, ще има толкова голямо значение, колкото му придавам в момента. Дали след една година това нещо ще има толкова силно влияние в живота ми, в моите мисли, в моите емоции, колкото му придавам в момента. И това малко трикче изключително лесно ще ти помогне да отсяваш кои наистина са важните неща, за които да се тързаеш и да съжаляваш. Защото наистина много често ние се тързаем за неща, които са маловажни. Преекспонираме ги, както се казва, от мухата правим слон. Правим това нещо да взема целият обсек на осъзнаването и възприятията ни, а всъщност то е нещо много по-мъничко, отколкото ние дори в момента можем да си представим. Така че ако погледнеш това огромно на пръв поглед нещо в сегашния момент, ако го вземеш от гледна точка на бъдещето след една година, много бързо ще разбереш,
че повече от 95% от нещата, които те тързаят и за които съжаляваш, всъщност няма да имат никаква особена сила в бъдещето. Така че това е нещо истински освобождаващо. Как това нещо ще ми влияе след една година и въобще дали аз ще се сещам за него, дали то ще бъде толкова мощен и могъщ фактор, колкото е в момента. Веднага ще усетиш как силата на това нещо отслабва, особено когато е негативно, и всъщност наистина то ще ти даде възможност да се фокусираш върху истински важните неща, за които имаш да мислиш в този конкретен и даден момент. Четвърто много важно нещо, разбира се, не по сила, това е винаги да постъпваш спрямо собствената си ценностна система, спрямо собствения си морал, спрямо собственото ти усещане за достоинство и чест. Изключително важно. И ако един ден има нещо, за което да съжаляваш, ако ти си усетил, че не си пристъпил личните си морални принципи и първото, че си дал най-доброто от себе си, веднага ще усетиш как тази идея за това, че съжаляваш за нещо, което си направил, всъщност започва веднага малко по малко да отпада. Да, аз постъпих по този начин, но аз не пристъпих своите морални устои, не пристъпих своята система от морални възгледи и ценностното ми възприятие за живота, начинът по който аз съм изградил за себе си, истина морала е изключително важно нещо. И тук, когато си говорим за това да не съжаляваш за нищо, което се е случило в живота ти, искам да направя точно в този момент едно много важно уточнение. Всичко това е валидно единствено и само в моментите, в които не си навредил някому. Защото има едни хора, които навреждат дори съзнателно, дори подсъзнателно. Когато навредиш някому, тогава чувството за съжаление е добре да го има. Може би има лека дисхармония в това, че хората, които навреждат, може би те за това могат да си го позволят, защото на практика при тях ги няма тези механизми, които лекичко да им покажат, че нещо не е наред. Но тук не става въпрос за това да навреждаме на хората. И всички тези пет неща, за които си говорим, те са валидни единствено ако не пречиш на някого, единствено ако не навреждаш на друго същество, човешко или не само човешко. И петото нещо, което смятам, че е изключително важен, а така принцип за това да не се връщаш прекалено дълго назад, да умееш да пускаш миналото да си отива, това е един много важен принцип на автентичност. Да бъдеш автентичен, да бъдеш, да останеш самия теб, да бъдеш автентичен и да останеш верен на самия теб, на собствените ти принципи. Дори да изкочиш от някаква ситуация, която не е много приятна, обаче да си потъпкал самия себе си, своята автентичност, своята емоционалност, своите възгледи за света, това отново няма да ти донесе душевен мир и покой. То винаги ще те човърка. Ако ти си бил лицемерен, ако ти си постъпил по начин, който не е била твоята вътрешна същност, дори да си постъпил по правилния начин, нещо дълбоко в теб ще започне да те човърка. И това наистина е много важно. Да останеш верен на себе си. Да, може би в тази ситуация постъпих малко прибързано, може би сбърках, може би се подведох, може би възприех нещата по малко по-силен начин, отколкото преди. Да, но аз останах верен на себе си. Не пристъпих себе си, своите принципи и нещата, които вярвам, че са правилни към този момент. Когато останеш автентичен, защото неавтентичността може ти донесе временно удовлетворение. Да, аз изфинтирах ситуацията, излъгах човека, леко го хлъзнах, изманипулирах нещата, но дълбоко в тебе, на ниво подсъзнание, ти ще си излязъл от твоята автентичност и това в дългосрочен план истински много има силата да ти повлияе и ти дори да не можеш да хванеш къде е първоисточника, къде е първопричината на това влияние. Така че изключително важно, оставай верен на себе си. Към принципите, нещата, които са твоите житейски принципи, към този конкретен момент. Постъпвай по начина, по който си ти. Дори това понякога тресва,
Когато знаеш, че това е твоята дълбока изконна същност, да, ти си стигнал до този момент и до този етап в твоето развитие. Ето това са петте принципа, които вярвам, вече си усетил изключително много. Така че, прекрасно и слънчево същество, винаги давай най-доброто от себе си, на което си способен към конкретния момент. Изключително важно. Освен това, опитвай, когато нещо дълго време седиш, че те вълнува, че насече, че те вдъхновява, че те кара да кипиш отвътре, може би това е твоето нещо. Опитай го. Нищо, че може да не се получат нещата точно по начина, по който искаш. Другото нещо, да погледнеш ситуацията от гледна точка на бъдещето. След една година. Голяма сила в моя живот. Също така, винаги постъпвай спрямо собствените си морални устои. Това ще ти дава в дългосрочен план изключително чувство за спокойствие. И още нещо. Бъди теб. Бъди автентичен. Бъди този, който си и бъди винаги своята най-добра, но автентична версия. Вярвам, че съм ти била полезна. Вярвам, че това лайфче ще те открие в точния за теб момент. Една хубава мисъл сутринта може да промени целия ход на деня ти. Не забравяй това и прави мънички неща и за теб. Всеки ден по-малко. Всеки ден отделя по една частица от твоето осъзнаване, по една частица от вниманието си, което да насочваш и към самия теб. Прави мънички неща, малка грижа за теб, всеки ден по-малко. Сега ти пожелавам да имаш много вдъхновен, много вълшебен ден. Изпълни сърцето си с радост и почувствай, че животът е истински прекрасен. Вълшебен да е денят ти. Скоро. Чао, чао!